Здравейте, приятели! Искам да ви покажа новата траншея. Преди 4 години на това място бях засадил боровинки в 90 литрови контейнери. Обаче през последната година забелязах, че развитието им се забавя, така че реших да направя траншея. Но започнах началото на ноември, тъй като чаках първите дъждове. Почвата беше твърда и суха като тухла и не позволяваше копаене. За 3 дена изкопах траншеята, която е 4 кубикова. И вече края на декември успях да засадя и последната боровинка. Те са същите сортове, но съм направил някои промени по самата траншея. Дъното на траншеята вече е отворено, т.е. няма дренажна мембрана, тъй като забелязах през старата траншея, първата, че имам малки проблеми с дренажа и реших да отворя дъното. Дъното е посипано с гранулирана сяра, както и периферията на траншеята. Направил съм и някои промени в субстрата. Киселият торф е 60%, както и преди. Огнилите борови иглички са 30%, а останалите 10% съм сложил кора борова дребна фракция, пясък и агроперлит. Пак целта е да се подобри дренажа с времето, тъй като пилките, които бях използвал преди, след като изгният, оплътняват допълнително почвата. Така че с новия субстрат надявам се боровинките пролета да тръгнат по-ускорено и да има повече плод. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Пожелавам ви успехи в отглеждането на боровинки и до нови срещи!